Йордан Фоте, ще чуе малко по-късно. Сега се пренасиме в Царево, където говори премиерът академик Денков. Този регион. Те не са само в България. Подобни тежки валежи имаше в съседните Гърция и Турция. За съжаление и в трите държави имаме жертви, включително и тук в България. В момента имаме подадени сигнали за трима липсващи човека. Двама загинали, но не можем да кажем още дали тези двама загинали са част от, нали, свързани с тези трима човека. Така че общата бройка те първа трябва да я уточним, но поне няколко човека, за съжаление, са загубили живота си. Става дума за тук в Царево. Хора изчезнали има ли, за които те първо ще се установява? Къде са освен тези три? Казвам, че трима човека има сигнали, за други хора няма. Имаше информация за деца, които така се чувстваха застрашени. Проверихме. Децата са в безопасност, по високите етажи са, долу е наводнено в приземията на хотела, но това не представлява опасност. Има ли блокирани хора? Не, няма блокирали хора. Това, което може би така създава известно напрежение, спряно електричеството, тъй като има опасност от токови удари, опасност за живота на хората, ако се пусне, без да са отводнени сградите, ако се пусне ток. В колко населени места няма ток? Договорката в момента с EVN е да изчакат, да си изтегли водата. Това няма да стане тази вечер, няма да стане през нощта. Утре, сутринта, през деня ще се подаде сигнал, кога е безопасно, в кои точно региони, за да се пусне ток. Колко хора са били евакуирани? До този момент колко са евакуирани? Евакуирани в смисъл хората, които са били по плажните ивици, по къмпингите, всичките в момента се намират в безопасност. Ето тук казва, и аз бих оставил и кмета на Царево, на общината, да представи по-подробна информация. Пак казвам, важното е, че хората са в безопасност вече. Само да довърша още с малко информация. От Националния институт по метеорология и хидрология казаха, че очакват спиране на валежите, не очакват съществени валежи от тук нататък. Тоест, следващите часове водата ще се оттича, но терена е сложен и това също ще отнеме време. Искам да кажа три важни съобщения. Първото е, следващите 48 часа никой в този регион да не влиза в морето. Морето е изключително опасно, замърсено, бурно. Така че всеки, който влиза във водата, всъщност създава риски за себе си и за други хора, които биха тръгнали да го спасяват. Второ, водата в мрежата в момента е замърсена заради големите валежи, нарушена е чистотата. Затова трябва да се изчака. Следващите отново 1-2 дни ще се правят проби и трябва да излезе официално съобщение от ВИК, че водата е безопасна за пиене. Сега може да се използва само и единствено за битови нужди. И трето, очакваме доброволци, които пътуват насам. Молбата е, призива, задължението е всички тези доброволци да минат през щаба в Царево, който е организиран, така че да се знае кой какво прави и къде би бил най-полезен, за да не се създава хаос в дейностите. Има ли откъснати населени места в момента? Има в момента нарушени мостове, които са откъснали няколко от населените места на юг. Обсъждахме и маршрути, които могат да се използват, но трябва да се види утре сутринта какво е положението с нивото на водата, за да е ясно какво може да се използва. Каква е ролята на държавата в тази? Аз бих искал да дам думата и на кмета на общината. Това е много важно да кажете държавата. Бърза ли е вашата реакция? Те първа какво ще направите? Доброволците са ясни, но все пак важно е да се намесите по всички възможни начин. След като сме тук с заместник министъра на вътрешните работи, заместник министъра на труда и социалната политика, заместник министъра на околната среда и водите, очевидно правим това, което можем. Областният управител е тук още от сутринта, заедно с кмета на общината работят заедно. Така че нека да не делим в момента кой какво прави. Нека да мине всичко и тогава ще правим анализ кой кога и на време е бил. Това, което мога да кажа, че реагирахме при първата възможност, в която беше ясно какво може да се направи.
Не съм обяснил още, защото очаквам и другите да го направят, за храната, която се осигурява, за водата, която се осигурява. Нека всички да работим заедно, пък после да се делим кой какво е свършил. Обсъдихте ли обаче какви са причините? Само дъждовете ли? Или защото се чуха и критики за това, че отново говорим за непочистени корита на реките, замърсявания и така нататък? Абсолютно категорично. В този случай става дума за изключително количество валежи, което много рядко се случва. Няма никакви индикации, че проблемите са като тези, които сме имали в други случаи. Просто терена е такъв, че като вали в големи количества, по билата се стича и оттам си тръгва по пътя реката и докъдето стигна залива. Имате ли вече сигнали? Не все още. Имате ли вече сигнали за хора, които ще се нуждаят от финансова помощ, за да им бъде помогнато и държавата готова ли да помогне? Да, знаете, че има няколко възможности. Отново бяха обяснени от Министерството на труда и социалната политика. Едната е свързана с нарушаване на сградите там, където живеят хората. Помощта е до 1512 лева еднократно и отделно има друга помощ, която е свързана с уреди, електрически и други покъщнина, която е повредена. Там е допълнително до 2500 лева. По този начин бяха подпомогнати хора в Северозападна България при дъждовете, които бяха по-рано през годината. Така че същата е системата, тук са вече, изчакват да се оттече водата, защото за да тръгнат представителите на Социалното министерство, трябва да бъдат в безопасност те самите, за да почнат да помагат на хората, да си попълват документите, за да могат в рамките на 1-2 месеца да получат съответната подкрепа. За мъж и жена ли става въпрос, само да уточним, загиналите? Тези, които са загинали, информацията е за един мъж и за една жена. Изчезналите са две жени и един мъж. Има ли затворени пътища в момента? Днес излязоха реки от коритата си. Има ли в момента такива по-особени участъци? Там, където има отнесени мостове, съответно е прекъсната връзката. Имаше наводнени пътища, по които с джиповете можеше да се мине, но с леки автомобили би било проблем, но водата се оттича в момента, така че предполагам, че скоро навсякъде, освен при нарушените мостове, ще бъде проходимо. Най-опасните езовири, които следите с повишено внимание? Тук в региона се оказа, че няма язовири, които да създават непосредствена опасност. Обсъждахме два язовира, има сравнително малки, но там няма непосредствена опасност. Включени са помпите, работят, не се очакват проблеми с по тях. Знаете ли колко хора са били евакуирани от населените места в община Царево? Първо искам да благодаря на господин премиера за това, че се отзова веднага и най-вече на противопожарната служба, на гранична полиция, на ОДЕ, МВР, Бургас. Те много бързо влязоха в този щаб, който организирахме сутринта и наистина благодарение на изключителната стиковка успяхме много бързо да помогнем на много хора. Повече от 100 човека са евакуирани. Евакуацията е направена благодарение на бързата локация на всички онези, които са се чувствали застрашени. Това, което и господин премиера каза, опасенията за деца, искам да кажа, че още от сутринта следим всеки един случай, в който касае деца. Категорично те са на безопасно място, категорично е подсигурено тяхната топла храна, както и вода, подслонени са, нахранени, така че мисля, че родителите на тези деца могат да са спокойни. Имаше множество сигнали от местности, които не мога да кажа, че са населени места. Говоря за Юнивдьол, за Рапя, за Оазис. Факт, че най-много сигнали пристигнаха от Арапия, когато противопожарните служби успяха да стигнат, тъй като наистина нивото на водата беше.